Здравейте, приятели! Днешното видео ще правим нещо като Get Ready With Me за първия ден в училище. Обаче днес само ще ви обясня с какво ще бъда, какво ще използвам и утре ще видите цялото видео, общо взето. И да, сега само ще обяснявам и да ми кажете, че утре е първият учебен ден на 15 септември. Не, утре имаме само празник. Сега ще уточня, че ще съм с къдрава коса, защото най-добре ще си отива. И ще се я правя с чорапи, защото с чорапи много хубаво остават, поне на моята коса. Да, косата ми не е много дълга, така че като я накъдра някъде ще дойде до тук, но ще съм хубава според мен. Сега ще ви покажа, ще бъда с една черна рокля, която не е точно по тялото, но не е много широка, а просто една нормална черна рокля, която е малко късичка. Ето я. И изглежда много яко на мен, много е хубава. Тя е от град Враца, от Пепко. Ето, вижте. И е много хубава. Малко е къса. И това ми е проблема, че първо, че няма да ми е удобно и няма да съм толкова защитена. Затова долу ще облеча ни къси гащи черни, които са точно като тези, малко даже по-къси. Но няма да са дънкови, защото няма да ми е удобно. И ще съм с тази черна рокля утре на 15 септември. И с къдрава коса, според мен много ще си отива. Просто роклята е уникална. Не съм решила още какво ще обувам с тази рокля, тъй като си мислех да обуя ето тези обувки, които са много удобни и са много хубави и ще си отиват. И ще ми е удобна, но още не съм сигурна, защото пък тези сандали също са много красиви. Но мисля, че ще съм с маратонките, тъй като ще ми е по-удобно, ще изглежда по-фенси. Така. Ще съм с черна чанта, в която ще служа всякакви работи, гримове, ако не си доправя нещо, тя седи много яко. Други разни работи, пари и да. Общо взето просто тази черна чанта, тя също ми е от Пепко. Мисля, че беше някъде около 27 лева. С ето това портмоне, което ми е подарък от любимата ми братовчетка, която много я обича. Поздрави за Никол. И това портмоне много ми върши работа и си го паза. Така че, да. Така. Ще съм с парфюм. Ще съм с ето този арабски... Да, ето тук си пише, просто аз не мога да го прочита. Ето този парфюм, който е много, много, много хубав. За грим само ще използвам ето тази четка, която също е от любимата ми братовчетка. И ето тези сенки. Ето тук за връхчето само, защото малко да ги оправя, тъй като имам извеждите петна и те трябва да се оправят. И ще ги оправим с това и ще ги срешим. Ще си сложим руж с ето тази четка. Исках да ви кажа, че ще си сложа руж с ето тази четка, която е пак от братовчетка ми, която много обичам. Може да се чува. Извинете за звуците. Не знам още какъв руж ще си сложа. Ще използвам ето тази спирална есенс, която си взех от DM за 8 и нещо и е много хубава. И още не знам какво ще слагам на устните. Мисля да ида до братовчетка ми, да искам някакъв молив и гланц, за да може да сме еднакви по устни и ще сме и хубави и е много хубаво. И да, приятели, така ще съм. Утре ще видите и ще правя Get Ready With Me за този ден, нали? И ще обяснявам още някакви работи. Така че благодаря ви, че бяхте с мен и бай-бай!